Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Борислава Лазарова се интересува от това по какъв начин и дали химията като наука участва във Формула 1. Тя е много запалена и в същото време подготвя презентация за точно по тази тема за своята работа. Така че това, което можем да кажем е, че химията участва и то изключително активно в Формула 1, в страшно много процеси. Какво да споменем? Примерно горивата, които имат огромно значение за успеха. Писали сме в списанието много пъти за техния състав, за това как отделните прибавки на отделните писти оказват по различен начин влияние върху представянето на автомобила чрез химичния процес на горене вътре в самия автомобил. Химията е в основата на работата на гумите, за която ние постоянно говорим, тъй като техния и химичен състав, и структура, всичко това дава много пряко отражение върху резултата. Дори боята на болидите, която също е пряко свързана с химичната наука, има значение за техния успех. Лекотата на боите, които бяха използвани преди няколко сезона от Red Bull, от Ferrari, грапавостта на самата боя, т.е. нейната вътрешна структура оказваха влияние върху аеродинамиката на автомобила. Просто химия има в абсолютно всички процеси, буквално, които са пряко свързани с успеха във Формула 1. Системите на охлаждане са изключително пряко свързани с химията. Състава на течностите играе роля от гледна точка на всеки един от процесите. Колкото по-лека е колата, т.е. по-малко компоненти се използват вътре в примерно охладителната течност, толкова по-добре, защото тогава ти това спестено тегло можеш да използваш примерно за баланс на автомобила и така нататък, и така нататък. Просто дори ми е трудно да изброя всичко в така Формула 1, което е пряко свързано с химията. Изграждането на самите кокпити от карбон, целият процес на изпичане в тези автоклавни пещи, за които също сме писали в списанието, отливането на компонентите и така нататък, и така нататък. Всичко е пряко свързано с химията. Дори може конкретно по всеки един от компонентите да се направи някакъв анализ и да се изнесат някакви данни за това по какъв начин се изгражда автомобила. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.